Привет! Ето го красавеца. Сега ще го обикола бавничко. Така, сега го включвам. Ето какво светка. Дробито. Посоката на движение, часовника и подсветката на касетата. Сега отварям. Ще сложа една касета. Ето, давам плей. Тръгна да я навива. А при навиване какво се случва? Пак навива. Другата посока. Пак навива. Тук се опитва да дигне главите сега, обаче не успява на плея. Ето, чува се някакъв звук. Но тръгва да навива, защото главите не се качват. Реверса не реагира. Ето сега ще ги снимам главите, да видим доколко ще е възможно. По принцип нямат следи от износване. Ето сега ще светна и допълнително. Ето така изглеждат вътрешността. По-близо не мога да го докарам. Ето, това е положението. Ще опитам да пренавия цялата касета. Като гледам, май ще я пренавие. Ето. Брояча работи читаво. Това са минутите. Като ги превключиш, излиза на обикновен брояч. Ето го резета. Работи. И сега да видим другата посока, какво ще стане. Нулирам. Другата посока. Да. Обикновен брояч. Минути и секунди. Пренавива. Ето, навива чето. Касетата е 60 минутна, значи на 20, 26, 27, то стане 30, трябва да го е пренавило. Да, ето, готово. Нави го от начало. И изключи даже. А като дам плея, нищо не се случва. Чува се някакво повдигане на главите, някакъв звук, но не тръгват. Ето.
Ето, трябва да пренавива, защото не може да качи главите. Иначе си навива. Това е общо взето.